И какво става, гайз? Добре дошли в новото влогче. Включваме се от колата на Илиан. Дойдохме до Kaufland да вземем питки, защото ще правим сандвичи. И днес ходя в нова телевизия и мисля, че ми позволят да снимам. Но не съм сигурен. Та, ако ми позволят да снимам, ще е мега, мега яко. Няма да ви да, аз мога ли се закача камерата за кръка? Да, и сега тръгвам от Kaufland, за да не закъснявам. И ще се включим после. Стискайте палци да ни дадат да снимам от нова телевизия, защото ще е много яко. И да. Не съм се наспал, имам за какво да се оплаквам, но няма се оплаквам, защото съм мъж. Мъж съм! И така, да. Айде да тръгваме. Па! Па, па, па! Ние тръгнахме вече. Това е Цвети. Цвети, как си? Много добре. За първ път се воза не отпред. На седалката на автобуса и се вижда много яко. Май. Не знам. В момента си е екскурзовод. В момента съм екскурзовод. Тя ще се отбием някъде да... Пием кафе, се отправяме към Нова и доколкото разбрах няма да е много окей да снимам, което съм много тъжен, но нищо, някой друг път. Аре, виждаме се. Ами гайс, оказа се, че сме подранили и сега отиваме към камбаните. Да. Точно така. За някакво късо време. За 15-20 минути да се наснимаме. И фън факт, пак спряхме за кафе на бензиностанция, явно с Илян ни е като рутина да пием кафе на бензиностанции. Нали, Иляне? Да. Знаеш ли днес кой има рожден ден? Кой? Йоан. О, да е жив и здрав. Йоан е честит рожден ден. Ето да. На блога. Аз му писах ден. Бъди здрав и да ти е много... Бъди здрав. Аз съм се качал между другото тук в кулата на самия паметник отдолу, където са всички въжета и между другото е много яка гледка. Миналия път, като бяхме идвали, гайс, беше потъмно. Много ли са добри? Това е нереално. Си са, те са топ. Снимай ги. Искам да ви кажа, че никога не съм имал по-яка група от вас. Така че наистина аплодисменти за вас. Никога сме нямали по-яки деца. За мен е голям кеф да съм с вас. Те, силно викаме какво Янис ни е казал. Силно! Как си? Много добре. Въодушевена ли си за нова телевизия? Изгарям от нетърпение. Така ли? Да. Ти как си? И аз съм... Виждам, че нямаш търпение. Да. Нали? Не, наистина ми е много яко. Искаш ти кажа един фан факт. Идвахме един път за влога, ето тук пак на камбаните, обаче беше тъмно. И от... какво се води? Дружба. Нали знаеш Дружба къде е? Близко е. Да. Сравнително. Да. От Дружба до тук ни отне 4 часа да дойдем. Топ! 4 часа идвах от Дружба до тука и беше много яко. Задават пропози в телевизията. Може да видите. Да правим реклами. Рекламите са кратки видеоклипове, които разказват за, да кажем, някаква програма. Вие имате ли любима програма, която гледате по телевизия? Да! Я, някой ще ми каже първи една програма. Заповядай. Лъжи се в нас. Ех, че хубава програма се избра драматично. Правиме рекламата, независимо дали е като филми са по телевизията, или са плакати, които виждате на спирката, или на улицата, тези големите плакати ли правим ние? Квадратните, има едни такива много дълги, казват се мегафори, тези по-дълги. Кажи се, Лъжи. На мен любимата ми програма по Нова е маскирания певец. Вчерашния ден и съответно тези, които до обяд излизат, пишем си текстовете, това, което вие чувате като звук. Съответно имаме и картината, тези подписи, как там да погледим, да вкарат картината, пиват ги, правят картината, която виждате. И по този начин всеки ден. Си излъчвате, да, си излъчвате ви. В много случаи ходим на място, където има събития, знаете, където има спорт, правим интервюта, правим и истории за нашите успешни спортисти. Чакаме да влезем в студиото, което ще е много готино. И да, и ще се фокусирам.
И да, интересно е, готино е. Янис много иска да снима от това място. Виждаме ли се? Имаме ли ни? Ама имаме, снимай ето имаме. Така, да снимаш огледало някакви неща. Здравейте! Guys! Guys Mice! Намираме се в гримьорната на нова телевизия. Янис много държи да снима тук от това място, така че ето тук. Виждаме ли се? Не момчетата и момичетата, които се грижат за нашето настроение всеки ден по телевизията, минават, за да се преведат в някакъв естетически, добре сложен външен вид. Доста е светло. Да. Много яко. Подръвна. Вие с какво се занимавате? Ами, ние сме стажантки. За репортерки? Ами да. И как е? Яко ли е? Ами добре, да. Ние сме съвсем в началото, още трети ден. Не трети, но втора седмица. Ама завършили сте? Завършили ли сте нещо? Софийски, българска филология, може да уча. А вие сте какички? Как се казвате? Ния. Аз се опитвам да изляза от казвам защо. Да, се разбяхала. Добре, много се радвам. Желая ви успех. Благодаря. И благодаря, че ни развеждате. Ей, моля, пак заповядайте. Според мен изглежда доста сложно, вие какво мислите? Да. Но е доста интересно. Малко чудово е върчено. Нали, няма да го запомниш? Малко типичен от сатурите на България. Така ли? Да, това е апаратната, ето виждате. От тук се пуска абсолютно всичко, ето оттам се пускат надписите, всички картинки, пуска се тази карта за времето, която вие виждате. Ето там виждате ли където има един текст? Ето там на един от мониторите. Виждате ли, сега останете със заседанието, там всъщност се приказва това, което четат божиците на новини. Оттам четат те. Сега ще ви покажа и в студиото, къде се вижда. Иляна, къде се намираме? Ми на едно много специално за мен място, защото винаги тук се чувствам много добре. После ще ви кажа защо само да се снимаме, че ни чакат. Чакаме само една камера, но за тази камера. Свети, как се чувстваш? Луднах. В момента сме в студиото на Нова. Не си го представях така. Не изглежда много яко. И аутфокуса ме преебава страшно много. И след това кажа, ето ги и вашите новините. Ще се справите ли? Много е яко, между другото. Ето ти как върши стъпет, така се зумира. Ама, сериозно трябва да се изправя. Сериозно? Да. Но ръцете трябва да се така, не е така. Еми, гайс, приключихме в Нова телевизия. Сега се отправяме към другото ни място с нашето тъй готино. Включваме се и оттам по някое време. Беше много яко. Беше много яко, не знам какво съм заснел, ама беше много готино. Еми, гайс, свършихме с Нова телевизия и сега сме седнали тук в градинката на камбаните. И така, малко лънчваме. Цвети гони мухи. Дея, мога да си настроявам светлината, лайт баланса, докато снимам. Е, много яко. Много яко. Гайз, вече не мога да ви гледам в очите. Наистина, съжалявам. Та, тръгнах да казвам, че много е яко как в Нова телевизия, това, което всичко показват на зрителите, цялото нещо, което виждат зрителите, реално е най-малката стая от всичко останало. Беше много яко. Беше много яко. Благодаря на Илянчо и неговите познати. Едно прекрасно изживяване и предстоят още пътувания. Така че, нали, Иляне? Да. Друга седмица сме в Перник.
По-другата сме в Долна баня ли беше? А по-другата сме в... По-другата. Ще ходим до... Луковит. Ще бъде много яко. Просто нямам търпение. И с тази камера толкова ми се снима, че просто нямате ни идея. Просто връщам дейли влоговете. Не знам. Толкова ми се снима в момента. Хайде, включваме се после. Обичам ви. Опа, гайз. И този ден свърши. Отивам малко да се видя с Марианка и се отправям към нас. Утрешния ден ще го мислим. Отново казвам, беше страшно яко. В смисъл, беше наистина много интересно. И се надявам да ви е скефило. Не съм сигурен колко съм заснел цялото нещо, защото малко се притеснях дали ще ми позволят да снимам. И от началото снимах малко по-тайно. Нали? Обаче после попитах и се оказа, че няма да е никакъв проблем да ги публикувам. Евала за тия двете момичета, които искаха да са част от влога. Стажантки са. И успех им пожелавам, ако намерят този влог, да пишат коментар, да я знам. Успех за напред, успех в названието. Евала на всички, в смисъл, наистина беше много интересно. Всички бяха мега любезни. Просто е наистина едно голямо браво. Едно голямо браво на целия екип. Да, само целият екип, те си професионалисти ден. Цяло съм много доволен заради това, че съм сред такива хора, заради това, че имам възможност да ходя на такива места, макар и нали, да е като част от занималнята, в която работя. Отново е страшно приятно и готино. Колко се радва, че в момента този вятър въобще не ме притеснява. И просто е страшно готино, децата са страшно готини, цялата група е мега яка и няма търпение за напред в следващите ни пътувания да видим как ще се случат нещата. Тук малко мога ли си намаля? Много ще се радвам да споделите вашето мнение долу в коментарите. Ще ми бъде полезно просто, за да видим за напред как ще се случват нещата. И така, благодаря, че останахте до края. Харесайте клипа, абонирайте се. Това е първият клип, който завършвам подобаващо от страшно много клипове напред. Поне 3 или 4. Така че, да, гайс. Да не взема без да искам да започна да качвам дейли клип в облад. Бъдете усмихнати, бъдете здрави, останете готини. В момента просто съм в такъв етап от живота ми, в който съзнавам супер много неща за себе си, които съм си мислил преди и въобще не съм предполагал, че работят по този начин. И ми е малко... Мисля, малко ми е кашичка, няма да лъжа, но ще се оправя. Стига, нали, да започна да го мисля окей. Okay. Просто е някакъв период, който ще отмине. И да, дайте видим сега то пиша къде ще е. Добре. И така. Оставям ви вече, ще видим в следващото влогче или видео, каквото е. И така. Айде, гайс, всичко добро. До следващия път. Син крака вери, твоя дед ма храни, чисто чудо се ядели. Аз съм де кейк, тя отгоре ми е чери. Можех да съм фейк, ама вече имат умени.